Канибализма като самостоятелна професия може ли да прави изобщо нещо? Хора, бе! Ай, намерете ми кожица, бе! Мангали, ламарина, лумина. Мангалите, бягайте, идвам с брадва. Всички мангасали! Ще трябва да правя коза! Не, той е с овца. Козицка. Всички мангасари, и с клещи, елайте на затвора. Има много мангали за арестуване. Ако опнеш кабели, а печелиш пътуване. Богат съм като каравански, защото прибирам неща железарски. Обичам да пуша пуре само холандски, защото те мангалски. Има много скетч с пари, но повече големи цигани. Нито чум, нито разбирам, бе, моето момче. Нито чум, нито разбирам. Мото. Ма нито чум, нито разбирам. Не, между другото, ако обработиш клипа и сложиш му там музика и някакво такова, ще е много. Дискотек. Абе, къде е тази тъпа овца? Колко овците да направя? Долу. 15. Долу. Давай, хора! Не стига, трябват ми 3. Долу. Долу на спирката. Някакъв човек съм питаше къде живея и аз му викам долу на спирка. И той какво ти каза? И той ми пише, и той ми вика, знам това. Спирката, ремикс, спирката. Спирката, ремикс, спирката, ремикс. Давай, Маро. Прави още Маро. Къде е тази коза смотана? Козицке. Бум, шакалак. Абе, къде е тази смотана коза, бе? Абе, само харча пари по този инженеринг. Само пари харча. Човек, намери си нещата. Какво викаш? Намери си сам нещата. Абе, да, бе, ще се разкарвам само 2 дена. Тук да давам по 10 гол за едно такова. Айде сега. 10 гол, колко е? Но то не е само едно. Аз тук на тому, такова сумата му и пари му дадох. Аз те ще не купа 1000 такива неща. Той не мога да влезе да ти не разбавиш, защото съм му сменил паролата. Много си тъп, Саши. Народа сега ще пее така. И ти си, Саши. Много си тъп, Саши. Народа сега ще пее така. И ти си, Сашка. Много си тъп, Саши. Сашка. Гледай, аз сигурно 2000 гол съм изхарчил до сега. Няма нищо сега, е голяма работа. Аз за какви глупости съм давал голд, зато няма да дам голд. Имам кози. Не искам пари, не искам злато. Точно 15. Ма не искам пари. Лъкни, ще те спукам!
Питахме Лео, че роде самохенче. Ядение, пиение, нощна истерия. Обуждам се пълна мизерия. Еко целе. Ядение, пиение. Tinimo, cengaracha, tigri dingонга. Tinimo. Бао, ще трябва да купувам. Голяма работа сега, знаеш колко ми пука. А какви са тия кози смотани, бе? 115 име, демич. Last 3 минути. Ма те тия кози за какво си ми изобщо, бе? Те ще ми трябват ли по-нататък? Отверка ще трябва да си правя вас яката. Оставаш ли рад отверката? О, 167. Тук колкото е да направя с тази агни. 167 аз имам. 167. Направим там малко. Код search. Не искам пари, не искам злато. А само милиони и милиарди. Евро бе, тапак. Абе еврото се умножава 2 пъти, бе, тапак. Абе, по-добре евро, бе, тапак. Не, евро по-добре. Евро дава по 2 лева на левче. Да, а долара към 1,40 ще. 1,50. Да, паунда 2,50. Вземи това ден. Подай го, подай го. Килата motherfuck. Бум шакалак. 24 карата. Вземи то демидж, вземи то шит. Килата motherfuck. Бум шакалак. Бум шакалака. Ами на обратното е, бе. Вземи то демидж, вземи то шит. Аз също сега харча неговия голд. Който е твой. Защото акаунт все пак е твой. Няма нищо, ма нали той го е взел този голд. Аз сега ще го отвоя, си го отруя. Чакайте, чакай, бе, те да го взема от тъпата банка с мохта. Да, ме спаси живота. Толкова неща сложих в нея, че... Да, кирици ни. Бум шакалак. Motherfuck. Килата майка. Не става, защото аз съм мъдъч. Само мъже. Продал царевица, преди да стане рапър. Давай, аз съсипах года. Продавал е царевица преди да стане рапър. 100 кила. Да, бе, верно ли? Да. Абе, хора купувам и то не ми идва в почтата смота. Е, пича продавал царевица.